Лидея представя SC Top Capi. Високи и стабилни компоненти на добив. FAO 390 за зърно. Препоръчителната гъстота на сеитба за CS Top Capi при интензивни условия е 6500 до 7000 рекултирани растения в декар. При екстензивни условия 6000 до 6500 рекултирани растения в декар. Хибридът има отлична сухоустойчивост, устойчивост на полягане, устойчивост на болести. CS Top Capi представя се отлично при интензивни и средноинтензивни условия. Сухоустойчив, толерантен на полягане, бързо отдаване на влагата в края на вегетацията. Хибридът може да бъде заявен и с иновативното третиране на семена Boost & Go, което осигурява покълване и защита през ранните фази. Дружно поникване, като по този начин съхранявате генетичния потенциал. Повече информация може да намерите на www.lidea-seeds.bg.